връщаме се от китайската стена. Да папаме. Да ядем буфет. Тайсън трябва да го гледа това видео, да папа. Да папам и Тайсън. Тайсън където не, каквото и да прави, като чуй папаме и... Сега тук ще се катем. Се опълва като... Нагоре. Сега да не забучим там в грешната същата. Mind your step, окей? Има ли изобщо такъв израз? Не, много странно звучи. Да? Сигурно ли? Защото има много са това. Може би, аз нещо забелязах в Forbidden City, че имаше един... Там също ли неща? Ама имаше нещо друго, много скрач, което е някакъв май английски термин за trash. И може би Mind Your Step го има на другаде, не при нас. Може би Watch Your Step е too aggressive for the English people. Защото те са такива... Я давайте малко още. Камеле? Тия стъпала са доста стръмни. Не знам дали се вижда. Ако не ти найде, може да трябва да съм седнала по времето. Как са чупени. Ето. Изморих се супер много. Това ще направя по-дълго видео. Добре. Ще има супер много лефт. Айде, ще има кафето, бе. Кафето тук ли е? Аз ако обяви някаква цена и ще удара. Това кафе за 5 мога го пиете. Айде, това е 2 пита за 10. Окей, тук продават кафе. Сега Боян ще се пазари. Колко? Тя му каза 10, той каза 2. Иди така, 2,20. 20 бе. Какво? 220 for a coffee, yeah? Две кафета с 20. No. Не, 2,20. 2 yen and 20 cents. Wait, 220. 2,20. Yeah. Go home a long way. With the per. Like, Също ви. Не ми хареса як ти. Wait, 220. oh no. Айде по 5 човек, бах ти май. О, 5 Тя иска 20 за 2 бе. за 4. Те искат по 10 долара на кафе. Да. But, yeah, I don't know. Ето го. Окей, 4 Има ли coffee време, в принципе? for 20. 11,5. 4,20. No. Аре, Не. 5 кинта на Тя кафе. каза 5 по принцип, така не че май. Или 10. Каза 10. 220 за 4. Тя ги сметнал. 220. 20. Не бе, 20 за 2 каза бе. 2 for 20. How much is a coffee? One coffee. One coffee 10 yuan. 10. Yeah. Oh no. Alright, make it 5, we'll get 4. Go home a long way. 被你摊儿的。 Ага. 再他妈吃了。long way。 You have milk? Or no? Milk. 啊，有这个，这个 Сега 手 се 感。 пазарим. Това 3 в 0 ли е? 3 в 1 да, 3 в 1 точно Ми си. не ли е? Какво е? това е захар. О, не, може би 3 в 1. Не ли е, бе? Днеска... 1 плюс 2, 3 в 1. В Китай. О, ма На китайската стена 3 в 1. Айде пием. Okay. 4,20. Аз няма да пия. No, I'm sorry. 20 for 4. 4 for 15. Аре бе, 25. Айде сега. 4,20. 4,20. 我给你气吧，媳妇 4 儿。 за 25. 那 first 那个30给我给了，我跟气吧气吧。 Тя иска 40 за go home a 4. long way。再他妈吃了，再他妈。 Айде, си ходим, айде си ходим. Thank you. 30 OK 了。 Шеше. Hello。 Аре бе, ход. Стига бе. 20 OK 了。 4,20. Yeah. Айде. 4 for 20. Yeah? Да, каза, айде. Не, такъв не. Безобразно.
Alright, I'll have this one instead. Това е 30. Do this more? 这个疼啊， No. Five. Това е повече от човек. Не е ли? no，那个你这个说感， А? 要说感是这个弄说感， No, I want one of those. This, I want this. One. Ага. No, this is 5. no， 20 for... Камелия се на столчето. Има жълто. Виж колко точно брой столчета има. Да. Сега ще пиеме кафенце. 你们喝这个吗？ Седни. Е. 这弄说感，这说感， Бебе, това от твоите пари ли са или от общите? И мой. Да, от тези са в тебе. Да. А другите са в портмонето, нали? Are you from Mongolia? 啊，Mongolia farmer， Farmer. Thank you. Ма не трябва да се бавиме много, гайс. Easy. 你喝这个吧 No. ，no，疼呀，那你再给我5，再给我5，И тогава няма да пиеш, така ли? No, ще пия. Юан. Аз така ми преди някакво... Сложи нещо е така, се снима церемонията на видео, как Да, бе, ти... снимаш ли? Да. Не, всичко е видео. Аз тук изглеждам като някаква баки брутални типа. Искам и аз цигара. Това, не, 5 кина. Не, 10, 5 кина. Някакви грубияни такъв изглеждам сега. Кафенце на Великата китайска стена. Ще пиеме 3 в 1. Пием, пем, пушим. 3 в 1. Искам аз и ти в легло. 这是 Лоша, да. Аз гледам така си стана си пива, бахи. Ето виж. И аз обърнете всички и кажете здравей на камерата, защото ще го гледат това хора. Ниха! Нещо съм нямал. Нихао. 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 Шеше. Шеше. Това е. Я мене малко ме поснимай. Преди да го Сега. изгасиш. Добре. Аз ще го изгаса. Чакай, аз ще седна на столчето. Това е 3 в 1.喽，你喝哪个？ What is this? Where did you get it from? 这个是佛珠，阿弥陀佛。 Oh. 你喝这个吗？ No, I'm gonna get this. 这 milk。 Yeah, I'm gonna. No， Yeah! Oh my 再给我5。 Дай още малко. Дай още някой. Да не е ли по-скъпо, бе? Не, ще оставим бакшиш 10%. Alright, Или 5 не. 2 more. Защото е на камера. Не, that's cool. 你要 milk 吧？milk。 Yeah. 要这个吧？ Не, ти фърля парите в лицето така. Get out. Get out of my coffee shop. Тия кафенца не са ли скъпи, по принцип? Колко че са? I don't know, man. Seriously. Аз някакъв такъв грубян истински имам. Нещо се разстроих се малко. It's okay. Защото нека катерни горе, такива не си енджойвахме, отидохме на най-якото място и ние всъщност прекарахме точно 30 секунди да гледаме какво се случва. Не беше най-яко. Останалото време... Така, защото ще се разочароваш. Не беше най-яко. В смисъл, нали, това беше крайната точка, която всички искаме да стигнем. Ми не стигнем, правим малко лъжвериш. Какво имате сега? На мен- Да, на вие, мен пък не, нека повече. пазарлък, аз ходя на най-якото място, какво са си ходя. На мен И най-много ми такива, хареса. че оставаме, ние нищо не видяхме. Видяхме, видя. Някой снима ли го това място Може там? би, чакай малко, може би, Еми, аз ще видя и какво. може би това място беше последната точка, но предишното място, дето наистина се виждаше, така бяхме се едно, Да. се виждаше абсолютно всичко отгоре, това беше най-яко. Бебе, дай ми кафето, аз явно ще оперирам. Абе, бах ти готината маса. Не, то съм малко поизкочи. В смисъл, такова Ми нещо. изключвам.